хора, сега ще ви показвам мод за Gravity Gun. Сега, например, сега ще ви го покажа как действа и накрая ще ви покажа как се крафтва. Например, искате да преместите една кокошка или нещо друго. Ето, например, искате да я преместите тази кокошка, например, ето там. Натискате десен бутон. После като отидете на земята, пак десен бутон. Ако пък искате да изстреляте, натискате ляв бутон. Сега гледайте къде ще изпрати. Той не може да троши нищо, както виждате. Да пак. Фейл. Тук може и предмети да мести. Обаче той е прозрачен от начало този блок. Трябва да натисне пак десен бутон, а и той също може да се изстрелва. За това ви трябва мотлоудър, аз ще ви го сложа в описанието. Това е тук как се крафтва. Вижте добре и го затварям. И сега малко ще се пригавим. Бум-бум-бум. Се чуете дали действа. Ето ни един голям слайм. Натискаме десен бутон. Ето. Пум. Можем и така да го убием. То е безкрайно и сега дори без гейммод ще ви го покажа. Ето. Нищо. Това много време ще пада и това е. Линк за download ще има в описанието. И сега ще ме видите моят скин. Как и мен. Е така повече ме кефи. I'm a boss, I'm a boss, I'm a boss. Boss. И до следващия път. Чао!